Пътя за Кюстендил след Радомир. 18 януари. Пътя е изчистен. Ще видим как ще е Конявската планина. В общи линии всеки бърза за някъде. Хубава работа. Скреща е хубава на дърветата. И защо всеки сезон си има своите предимства. Както виждате, и пътна помощ. Що е пуснал тия отгоре, не знам, да покаже, че има светкалци. Да. Ето сега наближаваме селото Александър Димитров, бившата Канджулица. Не знам, веднъж го кръщаваха Канджулица, после пак Александър Димитров. Луда работа. И връбчета. Минава, този път не бутнахме нито едно връбче. Намалете скоростта, казва моята асистентка. За тия, дето ще кажат, че снимам като карам, камерата ми е на главата. Ето сега влизаме в село Прибой. Не пушат комини. Едно от запустяващите села, като в цялата страна. Нарочно съм гледам към къщите. Нито един комин не пуши, което ще рече, че няма хора. Ето една къща пуши. До тук видях само един комин. Това е сигурно им е магазина тук. Общината, кметството. Най-вероятно. Може и натам да има и още някоя къща, но повечето са пусти. Тук има някакво колело. Камери за тол такси. Платихте ли си винетката? Винетката платихте ли? Винетката. Автоматичен преброителен пункт. Ето, излязохме от Прибой. Сега ще направим малка пауза и като тръгнем да качваме планината, ще пуснем пак. Там може да видим нещо интересно.